Здравейте, понеже вече всеки се замерва с различна теза за истината, ние почваме да показваме данни. Това между другото може да го види господин Борисов. Това е коефициента на плодовитост, който измерва раждаемостта. По време на ГЕРБ тези години тя е много ниска. ГЕРБ свършва да управлява и тя скача нагоре. Защо? Не защото нещо много драматично се е случило. Защото има безплатни детски градини, защото хората видяха сигурност, защото доходите се качиха, защото минималната работна заплата се качи много пъти повече, отколкото през годините на ГЕРБ. И за съжаление тази статистика показва, че ако се върнем в стария модел, да, демографската криза ще продължава да е проблем. Ако продължиме с новия модел, където има социална политика, има икономически растеж, и демографията ще бъде решена. И това е от Националния статистически институт. Втора истина, за която искам да споделя. Тук даже господин Пеевски беше днеска по-честен. Той каза, че там колкото и гласове да имат, ще си говорят. 160 ли каза? Докато Борисов каза, че нямало да си говорят. Време е да не се срамуват. Да излезат. Даже господин Борисов да си каже, управлявам си с господин Пеевски. Няма нищо лошо, но трябва да си го каже. Целият български народ видя, че няма гласуване в зала, където те да не гласуват заедно. Няма такова. Така че тук не е въпрос на говорене, на говорене. Тук въпрос е, както се едно, че аз да кажа с генерал Атанасов и с Христо Иванов, няма да управляваме заедно. Не, ние сме заедно, защото сме една коалиция. В техния случай те са неформална коалиция, която ще управляват заедно и след това. Последното нещо, което искам да дам всъщност пак по темата за истината, не може, няма как да казваш, аз не знаех какво пише в Конституцията. Ти си най-голямата политическа партия в парламента. Ти наказваш на своите депутати, гласувайте, натиснете бутона. Това с идеята, аз не знам кой преговаря с други отбори, четирите дами те преговаряха, аз не знам кой е Калин Стоянов, аз не знам какво пише в Конституцията, стига толкова. Време е хората да си поемат отговорността. Искам да дам думата между другото и на другите лидери от коалицията. Кой предложи тези текстове в Конституцията? Това е въпроса, който всички задават. Законодателният процес изисква определено вникване. Има разлика между политическо решение за определени текстове, разработването на тези текстове, кой ги е внесъл, кой ги е гласувал и кой е автора на тези текстове, защото автора е Народното събрание на законодателните актове. От тази гледна точка просто се спекулира и някакси ми се иска наистина малко по-коректно да действаме. Моят коментар беше насочен към това, че аз, както винаги, отказвам да възпроизвеждам срещи, които са се случили при затворени врати. Нашата позиция на ППДБ беше абсолютно ясна. Ние предложихме модел, в който редовното правителство продължава да действа като служебно. След консултации с ръководството на ГЕРБ и Движението за права и свободи, се стигна до другия възможен модел, защото няма много къде да се отиде. Този възможен модел е по-сложен за прилагане, защото изисква повече действия. Но той има своите предимства и това не е по никакъв начин нещо, от което ние да се разграничаваме и да търсим начин да го описваме като нещо негативно. Лошото в случая е както това, че президента всъщност се опитва да прави кампания в полза на това да се върнем към предишното състояние, където той еднолично решаваше и определяше това. Така и факта, че бяхме пратени на избори преди да можем да завършим конструкцията. Имаше предвиден закон за служебното правителство, който трябваше да бъде приет и нямаше време да се случи. Оттам нататък работата по текстовете. Имаше конституционна комисия. Тя е работила по конкретните текстове. На всеки един етап имало преговори и се постигали някакви компромиси, защото това беше сложно мнозинство. Идеята, че един човек е казал, всички останали като овчици са се наредили, са съгласували, е унизителна за всички, за Народното събрание. Така че молбата ми е нека да спреме с тия спекулации и да си зададем въпроса защо трябваше да бъде пратена България на тези избори. Няма нито един политически аргумент за това в момента. И те не могат да обяснят с кой ще управляват, с кого ще говорят. Ще си говорите ли след изборите? Ама, вижте, ние не сме... Защото казахте, че са красивото лице на мафията. Ние не сме спирали да говорим с никого. Това е основно правило при нас. Въпросът е за какво говорим. Говорим за ясни приоритети, които бяха формулирани в меморандума, който ние обявихме и който беше проблема.
защото очевидно не можа да бъде преглътнат. Ще кажете ли на вашите избиратели все пак, ще преговаряте ли, ще се коалирате ли, ще правите ли опити за коалиция с ГЕРБ след изборите, защото това е много важно, за да знаете кой да гласуват? Условията, ангажиментите, които ще поемем по отношение на формулата за управление, е нещо, което ще изработим заедно нашите колективни органи и в коалицията и ще обявим ангажиращо. Така че ще има абсолютна яснота много конкретно как ще подходим към този въпрос. Но ние стоим на позицията, с която завършваме този парламент. Споразумението, което предложихме, е това, в името на което ще търсим възможност да се управлява България. Въпросът е избирателите да ни дадат тази сила, за да можем наистина да отстоим тези приоритети. И генерал Атанасов има да допълня. Може ли да уточни как избрахте този кръг от лица, които са омбудсмана и заместници, шефа на БНБ, шефа на Сметната палата и заместници? Значи, когато се работеха тия текстове, сме се стремяли да включиме в тази поредица от длъжностни лица, които се избират от Народното събрание. Защото Народното събрание... Да, и са предвидени в Конституцията. Народното събрание е висш орган на държавна власт и това е част от неговото задължение. Аз друго искам да ви кажа. В навечерието сме на поредните парламентарни избори и много важно би било колкото се може те да бъдат по-честни, по-прозрачни. Поради тази причина за пореден път искаме да призовем определение за служебен министър-председател да не предлага в състава на правителството сегашния министър на вътрешните работи Калин Стоянов. На този човек ние от нашата коалиция Продължаваме промяната Демократична България нямаме никакво доверие. Това ще ви кажа. Това е изключително важно в един изборен процес. Политическите сили, които участват в изборите, да имат доверие на тези, които организират изборите. Вие нямате ДПС и ГЕРБ имат, защо пък вашето мнение да е по-силно, най-важното министерство, което има основна роля за осигуряването на реда и сигурността по време на изборите, е Министерството на вътрешните работи. Два факта искам да ви кажа. Миналата година, август месец, в началото на парламентарната ваканция, изведнъж министъра на вътрешните работи смени, мисля, че бяха 17 или 18 директора на областни дирекции на вътрешните работи с никой несъгласувано действие в навечерието на местните избори. По време на местните избори знаете, че имаше между 400 и 500 хиляди недействителни бюлетини. Това е едно на ръка. Отделно от това нямаше нито една операция за неутрализиране на купувачи на гласове. Така че това са факти, които сочат, че този министър и министерството под него ръководство не е надежден. Много ви говори, че не може да бъдете с ваше МВР или на изборите. Бойко Рашков репресираше ГЕРБ активисти и тогава ще бяхте окей с това, нали генерал? Така, сега не обсъждам Бойко Рашков, но по времето, когато Бойко Рашков беше вътрешен министър, имаше редица операции за неутрализиране на групи за купуване на гласове. Спомняте си от това нещо. След това имаше протести. Така че това е изключително важно. Повтарям. В крайна сметка, служебният министър-председател би било добре да чуе гласовете на основните политически сили, как смятат те, че трябва да изглежда правителство, което има основна задача да организира провеждането на честни избори. Защото ви обидите да бъркате на силите. Други министри.